Здравейте хора! Днес ще играем на Full 16 драфт. Тук се правят едни като драфтове. Да, правиш си драфт. Вижте, тук всичките 100 KMS3 съм докарал. Отново 100 KMS3. Извинете, че не се виждат лицата, но по имената и сами ще видим какво ще правим. Ето това е, което имам. И каква тактика да вземем? Ще взема ето такава, не? И първите ще взема силова. Смятам да заложа на английски отбор. Ето. Англичани, добре, Тотнам. Севилия. Ще гледам по оверала. Добре. Севилия най-високо оверал. Добре. Става. Уилиан, Мата, Махрес. Де го знам? Махрес. Не знам. Уилиан. Уилиан ще взема. Отаменди. Тук отново англичанин. Пак няма. Ще сложа Пике. Добре, Дахия, единствения английски вратар от тук. И започваме с резервите. Навас. Ще взема Касиас. Ще някакъв англичанин. Добре. Дали ще му слова правилна позиция? Аз няма да гледам. Славам го някъде. Ако ми дигне кебистрито. Дигна го. Добре. Трябва ми тук. KMS3. Мерси. Добре, другите вече не ме интересуват чак толкова. Фернандо ще взема. Защото е от английската висша лига. Иванович. Пак от английската висша лига. Английската. Има. И последните двама ще взема Роналдо и затварям си очите. И я да видим какво се падна. Имаме английската висша лига. Изчакайте. Попа име сега да му пише да го сейфна. Ще сложа 1000. Добре, сейфна го. Ето 100 KMS3, което е чудесно, но успяхме да го докараме. И смятам да направя още един, ако успея. Ще опитам. Ще побързам максимално. Испански отбор смятам да направя сега. Испански. Няма испански. Испания. Неймар, перфектно. Барселона и Иниеста, перфектно. Погба. Ще гледам по оверола. Погба. Ако KMS3 не направихме и за това ме яд. Явно няма стане и браво. Това отбор със сигурност не мога да запазвам. Извинете хора. За това. Кой се...
Коста. Ще сложа Коста. Добре. Агуеро. И ако го сложа, ще вдигне ли нещо? Не. Ще го оставя. Гризман, Неймар, Агуеро. Изобщо не се свързват. Някой тук от английската висша нямаме. Значи остава се тук. Кан. Добре, да видим. Ще го сложа ето тук, въпреки че това не му остава за позиция. Меси. Ако го сложа на място нагоре, ще се дигне. Да, чак 80. Имаме шанс за стотачка. Само че да видим, ще направим 80. Тери. Айде. Не, чакай. Имаме ли англичани тук? Да, той па ми свали Кей Мистерито, не мерси. Ако ги разместа, пак също. 83. Така ги разместам много по-малко. Ако сложа така много по-малко. Айде! Лалана. Къде е да го сложим? Ще падна Кей Мистерито. Ама ако сложим до него... да бе! 80 Кей Мистери ще завършим. Явно. И последното... Кей Мистерито и това е. Хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се ви е харесал. Ако е така, го харесате и оставете по един добър коментар и довиждане до следващия клип.